Аре, брат. И така продължаваме специално за Амет. Едно музикално поздравче от мене, за него специално. Нещо Тони Стараро. Нали те беше? Да, брат. Страх ме, че може да заспя и да се окаже любовта, че била е само сладък сън и че теб те няма и съм сам. Искам да ме чувстваш, като ме прегръщаш и да ми повтаряш всяка нощ, обичам те. Искам да ме чувстваш, в мене да повярваш и да ме оставиш да те нося на ръце. За мен специално.